Здравейте с най-удобното искрено предаване в най-гледаните сайтове MBG, Hot News и Спортал. Тази седмица съм поканила на гост един млад мъж, който съвсем скоро прекрати 10-годишната си връзка и вече е свободен ерген. Добра плячка за много жени, Славчо Тошев прие поканата ми и се разкри пред камерата на неудобно в най-различното интервю, което е давал. Добре, но защо казва, че не трябвало да се прави секс преди мъж? Това са стари разбирания. Така. Вече живеем в друг век, това са от миналия век. Се научи. Добре. Ти перверзен ли си в леглото? Не по всяко време. Ох, не ме ми много приятно, си говорим. Искам да си дам толкова много въпроси още, но трябва да приключваме. Така че искам да ви кажеш само как си представяш бъдещата си жена. Бъдещата си жена ми... Не, можех да кажа още много работи, ама сега пред камерата ми е малко неудобно. Здравейте, до мен седи Славчо, който разбира се е един много известен футболист. И аз съм много щастлива, че седа между другото с теб в това легло. Радвам се, че го избра точно него. И аз много се радвам, тъй като не сме завити, сме полуголи, така че нека да започнем сега. Ето ли си полуголи? Ако искаш да се облече, ако ти е по-удобно? По-късно. Нека с течение на времето да става всичко. Добре. Какво време? Ако го чакате, Славчо, все облечени ще си останете. Кажи ми, кога за първи път разбра, че футболната топка е твоето призвание? Кога за първи път? Още на 4 години баща ми играеше в Шумен. Тогава отбора беше в първа българска дивизия и ме водеше с него на стадион. Тогава ми беше направена първата снимка от тамошния вестник и на 4 години бях с топката и пише отдолу, аз ще стана футболист. Тогава не съм и предполагал, но след това видях, че тази моя мечта се сбъдна и съм много щастлив от това. Добре, да от какво си решавал през всичките тези години, за да стигнеш до тук? От какво се решават футболистите? Ми лишават се от много работи. На мене най-много ми е липсвало това да съм на едно място с любимите ми хора, защото когато си футболист, не можеш да си постоянно вкъщи, постоянно на местата, които харесваш. Ти си постоянно с сака, гардероба ти е в багажника или в самолета и дома ти е хотелската стая. Това най-много ми липсваше, да съм сред хората, които обичам и които държат на мен. Но пък вижда къде си стигнал. До спалнята, да. До спалнята на много хора, предполагам. Добре, да, хубаво. Аз разбирам, че много си пътувал. Как е задържа тази връзка 10 години с това момиче? Колкото и странно да е, аз мисля по мой си начин и вярвам, че има истинска любов и това... беше за мен най-истинската любов и аз ден днешен много държа на тази жена и винаги ще обичам до края на живота си, макар че не сме заедно и може би тя ми показа, че съществува това и съм много щастлив, че живях тези 10 години с човек, който държеше на мен, харесваше ме и ме обичаше. Вие вярвате ли на това, което чувате? Мъж да говори така. Или е много сгафил, или е много наранен. Но да чуем след толкова години какво се случи. Добре, защо се разделихте? Каква е причината? Аз четох на едно място, че това, че ти не си скарал достатъчно пари. Верно ли е това? Винаги може да се намерят всякакви причини. Хората много ги... Много хубаво им става, когато търсят интригата. Не, причината е друго, защото една непотвърдена информация стигна до нейните уши, която тя не можа да я понесе и сложи край на тази 10-годишна връзка. Най-лошото... Тази непотвърдена информация, да. Има ли връзка с друга жена? Да, става въпрос за друга жена и тази информация каза мой колега, който... Не искам да му споменавам името. Защо? Дай да го... Разконспирираме. Никога няма да падна на неговото ниво и да говоря по този начин, така че за това не казвам това име. Каквото е направил, Господ ще го съди. Това си беше малко като кълнене, да ви кажа. Този колега да се направи, че не го е чул. Но пък мен ме човърка любопитството кой е.
От кой отбор е поне? Не играе в България. Не играе в България? Да. Известен е, предполагам. Да. Добре, те са няколко. Точно така. Аз знам само всъщност за Бербатов, за Благой. Както има една песен. Да не е, без... да не е Благой. Без вина, без имена, скитам по света. Добре, да ние горе-долу така не стана ясно кой е. А, ти не мислиш ли, че пък той може да я харесвал нея и затова да се опитал да развали вашата връзка? Ами, още същата вечер, когато тя ми съобщи, че е разбрала това, разбрах след това, че е бил с нея на вечера. Безкрайно ме огорчи факта и бях разочарован. О, но той, тя се е подала вече на изкушение, то може би затова се е стигнало до този момент. Сигурен съм, си че... Сигурен съм, че тя не се е поддала на изкушението, тъй като тя е малко по-различен човек от всички останали. И... Не мога само харема. Що се е върху мене каца? Ами освен жени и мухити налитат, кой е като тебе? Но да продължим разпита. Ти смяташ ли, че този човек е Благой? Не, не мога да кажа име, но ще ви кажа само, че не е Благой. Не е Благой? Да. Благой не би направил чак такова нещо. С Благой се познаваме от много малки. Играли сме в един отбор, играли сме в юношески, в младежки национален отбор и не ми причинил такова нещо точно Благой. Добре де, изключихме Бербатов, Благой, остана Валери Божинов или се лъжа? Аз чух за нея и за Валери Божинов, че си имали връзка. Ми да, като си малко по-рус и малко по-известен, в медийното пространство имаш връзка с почти всички, така че е нормално. И аз в медийното пространство съм мъртво пиян, гей и така нататък, но нищо това не е вярно. Гей, ти си имаш 10 години връзка, защо казал, че си гей? Не го разбирам и аз. И никога не съм пил и алкохол. Последния месец с една педя букви, някакви лоши снимки, които не на всяка снимка можеш да изглеждаш добре и да излизаш. Ме изкараха, че съм пропаднал пиянеца едва ли не, без да пия алкохол. Това защото вече си свободен мъж и си започнал да водиш по-разкрепостен начин на живот ли? Не, точно тогава не бях свободен мъж. Така ли? Да. Значи, че си започнал да излизаш преди да се разделите с Симона. И това беше една от причините да изгуби доверието си в мен, тъй като бях на нощно заведение в Пловдив и тогава